в категория скил, България, National Fitness Championship, тренировка 2. Метра, 10 килограма, 10 килограма, да. Килограма, 4 килограма штанга. Прибираме рулет. Когато си готов, чай, дай да си проверим тази рулета. Когато си готов, давай. Обърни се към мен, стой. 10 5 4 3 2 1, давай. Едно, 2, 3. Едно, 2, 3. Добре. Ай, 4. Едно, 2, 3, 4. Едно, 2, 3, 4. Айде 5. Браво, Данчо! Едно, 2, 3, 4, 5. Айде 5 върпите. Една минута. Едно, 2, 3, 4, 5. Айде 6. Едно, 2, 3, 4, 5. Айде още едно. 6. Данчо, идеален си, бе! Минута и 30. 6 бърпита, давай. Лягай. Идеален си да сега. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, айде 7. Ай, 7, Данчо! 2 минути. Давай, бе! Едно, 2, 3, 4, ай още 3. Още 3. На песичка. Хващай, ай, Данчо! Ай, че! 5, 6, 7. Ай, 7 бърката. 2 минути и 30. Много добре. 2, 3, 4, 5, 6. Ай, още едно. 7. Не падаш. Давай. Ай, последен напад. Ай, последен. Давай. Не ги усещаш. Ай, оставай. Ай, едно. 2, още 6. 3, дай. 4, ай, половината мина, давай. Ай, хващай, Ай, още 4, бе. Бърптата няма ги усетиш. Ай, Данчо. Амче. 5, 6. Ай, още 2. Дай.
7, последни, 8 и ги правиш. Дай, оп. Добре, браво. Дай го. Дай 8 бръчка. Едно. Чакай, едно като прескочи. Дале. 2, 3, айде Данчо ми остана. 4, още толкова, дай. 5, 6, 7, дай последно. 8, браво, бе. Една секунда зад мен. Това ти не ме ги броиш така, аз въобще не слушах ги броя. Ели като ска, 1, 2, 3, 4. Не, другата стара като ти това е едно. Нали пак ляво? Нали пак ляво? Дама, защото така някой път се бъркаш. Аз обаче да изключих и въобще не те слушах и за това да ми правя. Аз съм против, аз като направя 1, 2, 3, 4, 5, 6. Как се противаш? Легне първия път и като почнеш от другата страна е друго. Ето това. Да. Нали бе? Да, защото в принцип може да не докосне гърди в едно реп. Това ли не ги пробваше на мен така да си чувствам? Да, ти реално ги правиш така и аз само като чух викам, о, би аз ги пробвам сам мате въобще. Добре, защо така? Така, принцип Браво, Браво, момче, е. много готен. А то де факто е като... Няма факто.